Третото заглавие беше дух и материя. Дух и материя. Ами така. Забравя, нали? Забравя. Така. В крайна сметка избрахме да бъде първото заглавие. Беше много важно точно какво ще сложим, защото Марко идва в България, завръща се след повече от 35 години. И за мен специално, когато следа развитието му още от художествената академия и от ателието на Валентин Старчев, който е тук между нас, когато той заедно с Марко, Христо Харалампиев и стажуваха при Валентин Старчев, за мен беше много важно с тази изложба да се покаже пътя, до който е извървял и до който е стигнал Марко. И поради това решихме този път аз да му задавам въпроси, а той да отговаря. И така, започвам със следното. Защо избра това заглавие, което знаете всички какво е Пиета Ронданини, последната работа на Микеланджело, която е недовършена, която Микеланджело работи от 1555 до 1564 година. За нея има изписани хиляди страници. Хиляди страници не само на изкуствоведи, но и на художници и скулптори и хиляди варианти, които са се опитвали да правят след нея. Защо Марко реши точно с това заглавие да ни се представи като завърнал се в родината си? Не, всичко се Значи дует. дует. Аз съм соло, а дует. Добре. Аз съм соло. Сега, всичко се промени, като бях 10 дни в Милано, в тази крепост на Сфорците, която е една болница от 15 век. И там е изложена Пиета Ронданини. И аз се гръмнах първо, защото тя е толкова висока. Оригиналът е 1,90 м. Никога не съм вярвал. Като гледаш снимките и и второ, видях много странни неща в тази Пиета. Първо, ръката е отделена, всички знаете. Главите са разместени в движение. По-късно с Пикасо се мъчеше и той така прави. И пропорциите са абсолютно други. И аз си викам, защото чета какво пише там, нали? Обаче викам, той изобщо няма желание да остане при тази жена. Той просто се измъква, той се смъква надолу. Десната му ръка е останала отстрани, защото според Библията десната ръка е силата. Обаче това е... значи, той е усещал, че след това е смъртта, но после идва възкресението. Значи, той използва едно измъкване и след това се възкръсва и си прави каквото си иска. И викам, почнах рисунки да правя, направих 40 рисунки, от които най-нормалните са тук. С другите, по-идиотските искам да направя на изложба, обаче ме беше страх да викам сега да показвам интимни работи, детайли, викам айде не да стане. Но искам да кажа, продължава историята с това, че той прави една генетично променена фигура. И от тук идва мисълта какво идва след тази Пиета. Защото Микеланджело е по средата нали, той е след класицизма, идва романтизма, а той прави един деструктивен романтизъм. И въпросът е какво идва след това. Естествено всички знаем дух и материя, Микеланджело, нали, цялата тая история. Аватар идва. Кой е аватар? Аватар е духът, който се превръща в физическо тяло и слиза на земята. Това е според санскритски истории и такова, но по принцип дойде ми на ум, гледах и този филм Аватар на Джеймс Камерун, което е страхотия. Това въобще не е за деца, значи това е изтиваш, да. И също генетично променените хора, които се връщат.
И от тук реших да ги свържа кой идва след Пиета Ронданини. След Пиета Ронданини идва тоталното изкуство на Джеймс Камерон, actually. Защото там е съчетано музика, рисуване, театър, всичко в едно изкуство. То естествено е нетрайно, защото преминаваше долу друг аватар и друг аватар. И това всичко ме накара да направя тази серия след Пиета Ронданини. Естествено, в камерите са просто търсене от моя страна между истината и неистината. И това, което е затворено вътре в материята, сега да не повтарям Микеланджело, там е най-човешката, тук е само събран духът в тази работа. В тази работа няма традиционната фигура. Чакай, аз облеквам. Не ми моля ти се. Не, само да кажа, че изложбата е на две части. Изложбата е разделена на две. Оттатък е киберчовека аватара, ще видите, а тук е деструктивната класа. Чакай сега, какво да дам? Какво да дам? Ами да те питам, добре, докъде стигна, какво следва след аватара? Да, аз какво следва? Киберчовека. Киберчовека. Това ще искате нещо друго да кажа. Камъните са... Камъка е долерит. Това е много твърд камък от Швеция. И галерията вече затвориха там и аз приключвам горе-долу. Но искам да направя още една работа, която да съчетае всичките тия работи пак на тази тема, защото я намирам много интересна тема. Сега, между другото, всеки има право да си фантазира и аз си фантазирам на тая тема. Дали е верно или не е верно, но правя един съвременен аватар в тая птица тук в залата с рисунките, които са деформация, генетична деформация на фигура. Връзката на фигура между фигура и машина, дали нямат пол фигурите, какво ще стане след аватар. Това е също интересно. Така че мисля, една страхотна тема е тази. Значи, какво да очакваме? Шантавите ти рисунки, които сега не си показвам. Така ли да? С една голяма скулптура, която още чакаме камъка да дойде от Холандия, доколкото разбирам. Да, тук ще. И какво искаше да кажеш? Което беше любимото от Микеланджело? Каква мисъл имаше на Микеланджело, която много обичаше? Кажи, за да свършим и да освободим хората за видео. Той е в поезията на Микеланджело, всички знаем, че той е писал. Едната такава, която искам да се сетя в поезията, беше Господи, как разплиска моя живот? Защо разплиска моя живот? Това е моя въпрос, защото моя живот се разплиска страхотно. Трябва да ти кажа, къде ли не бях, не мога да кажа, че някакви големи промени станаха, защото когато работиш в едно ателие, няма значение в коя страна си. Ти си затворен в ателието и си работиш. Естествено, в една страна мога да ядеш хубава пица, в друга страна мога да ядеш херинга, в трета мога да ядеш мешана скара. Да, това е когато си свършиш работата, нали? Така че искам да кажа, щастлив съм, че съм в България, че съм роден в България, защото можеше да бъда в Украйна и Етиопия и тогава нещата се закучват, нали? Така че благодаря на всички приятели, които дойдоха, да не се обличам повече. И най-вече на моята група от пънчетата. И това не го очаквах. Това беше най-голямата изненада за мен, както и за останалите приятели, които дойдоха. Благодаря от сърце. Искам, между другото, да благодаря на Георги Маринов, един скулптор, който за разлика от много други художници не прояви никаква ревност и от сърце ми помогна за всичко. Просто трябва да ви кажа, това е един
скулптор, който е рак също. Много близко сме родени, както и собственика на галерията Антония. Антония е роден също на 30 юни. И се събрахме една група раци. Да. Не, почваме. Значи, аз съм на 30. В един ден. Така. Мога да направим една група на 30. Ето виж как става. Жалко за тези, които не са родени юли месец. Благодаря. Благодаря на Аксия, която ме докара тук. Ако не беше, тя не беше останала. Тя ми вика, вземи направи, тя вижда снимки някои и такова. Между другото, още нещо интересно, което Аксия ме представи на Жоро Зъбчев, един колекционер български, който си поръча работите по интернет, видя моите снимки, по снимки. И това е голям риск. Да вземеш една голема тежка работа по интернет е голям риск. Но викам, бре, значи в България нещата стават, бе. Да, все още. И така, той оттам тръгна, Аксинья ме представи на него, той купи две работи и така нататък. И Аксинья вика, бе, ела тук направи една изложба, естествено Антонио, и така става. А сега може ли на майтап да кажа нещо? Да. Как я беше замисъл първо тази изложба? Един художник между три страни, три култури и три жени. Това беше. Така, решихме да бъде малко по-сериозно. Жоро Маринов е много свързан с тази галерия, защото тази галерия почна преди 20 години. Започна с Антонио Василев, с Георги Георги да те видят и с моя милост. Преди 20 години, тая година есента ще честваме 20 години от създаването. Така че всички много сме вързани с тримата първо, като започнали нещо да правим и се надяваме есента да ви поканим в една обновена галерия. Но без четвъртата жена на Марко, ако ще правиш това е Жоро. Това е и Антонио. Антонио сме тримата, които направиха тази изложба. Въпросът е, че тази година правим 20 години и мисля, че ще има така изненада за всичките. Първо се надявам да направим един каталог с всички автори, които са били участници в галерия България. И другото, което е така, ще се опитаме да обновиме галерията и вътрешно и външно, доколкото е възможно, тъй като къщата е 35-та година и не може да се променя на 100%. Искам още веднъж да ви благодаря и да ви пожелая приятно изкарване. Това е. Сега продължаваме с чаша вина.